За трети пореден матч, четвъртфинал, полуфинал и финал, Григор трябва да играе тайбрек в последния трети сет. Нерви не ни останаха. Браво, Гришка, пребори си и този път. Спази традицията, както в предните два матча, да спечелиш и този тайбрек. С един сервис започва нашето момче. Това е хубава топка. Атака по правата и тук няма никой. Браво, Гришка! Първата точка е за нас. Изключително майсторски си направи конструкцията на това нападение. За тази точка важна, защото започва с печалба тайбрека. Сега два сервиса на гиганта от Южна Африка. Само припомням, че тайбрека на първия сет завърши 7-1 точки за Гришо. Дай го аут! Не. Рисков удар, топка на линията и 1-1. Няма как и двамата да са шампиони. Не мина и този опит за лифтиран бекхенд. Отново налита на топката. Няма как Гришо да направи хубав ретур. Получават му се къси всички ретури. 2-1 точки за южноафриканец. Смяна на сервиса обаче. Две-две. И още един сервис. Роджер Рашид се опитва да подсказва нещо. Няма право официално, но щом е за нас, нека си подсказва. Атака. Това няма да стигне грешката, жалко. Страхотна атака. Как пък не сгреши една топка? Всичко му се получава на този Кевин. Форхенд, бекхенд, волета, всичко му се получава. Може си момчето. Браво. Миналата седмица игра финал. Загуби го от Чилич. Сега изцяло амбициран да спечели следващата седмица титлата. Повежда вече. Първи мини пробив. Точките са 3-2 и два сервиса за гигант. Тринайсти фатален ас. Точките 4-2 и смяна на полетата. Двете си титли до сега Кевин Андерсън спечели в родния Йоханесбург и Дърли Бич, където живее сега. Тук
С 2 точици е по-близко до третата си титла на неутрален терен. Гришо пък е с 1 титла от Стокхолм миналата година. Продължаваме с напрежението. 4-2 точките и още един сервис за Андерсън. До 7 си играе с 2 разлика. Сега ще има ястребово око със сигурност. Малко късно обаждане на лайнсмена за двойна грешка, т.е. втория сервис аут. Аут е! Възраждаме се. Мини пробив е изравнен. Сега 2 сервиса на Гришо при 3-4. Четири равни. Мрежа отново първи сервис. Топката е на линията. Колкото и да иска ястребови очи, няма да има шанс, според мен, Кевин Андерсън. Естествено, топката е върху линията. Четири-пет. Безмилостен. Не стана аз, но страхотен сервис. 5 равни. От тук нататък вече, който дръпне с 1 точка, ще е матчбол, шампионска топка. Шампионска топка за Григор Димитров в България. Мини пробив за 6-5 в точките и сега Гришо ще сервира. Нашия Гришо. Димитров. Титла! Браво, Гришка! Димитров. 2-1, 7-6, 3-6, 7-6, 7-6, 3-3. Браво, Гришка, браво! Толкова радост носиш в този момент на цяла България. Знаеш ли колко хора станаха рано сутринта? Браво и на Рашид. Браво, Мите, браво, Марче, браво на цяло Хасково, браво на българския тенис. Невероятна титла. Най-голямата до сега в кариерата на Григор от серията 500. Цели 500 точки ще стане. Най-малко 16 ще бъде в ранглистата. Отново се връща между 20-тимата най-добри тенисисти в света.
Колко мъчително излезеше целият този последен трети сет. Догонване, изоставане и в тайбрека. Характер прояви нашия изключителен талант и печели втора титла в голямата си за сега кариера. Едва на 22 години. Кой е постигал от българите толкова нещо? Сега цял свят ще говори за него, за България. Браво, Гришка!